Ladies and gentlemen, here is the Engelberg Tourer. Snowstorm forecasted for tonight. Сезонная премьера на штанде на Mitsubishi. Engelberg Tourer. Концептът носи името на един от най-престижните швейцарски курорти. Според хората от Mitsubishi това е първообраз на четвъртото поколение на Outlander, което трябва да видим през 2020. Дизайнът на екстериора е в стила на пикапа L200 и миниванът Expander. Почти хоризонтален преден капак, предна част на два етажа, с тънки дневни светлини от светодиоди и големи светодиодни фарове. Интересно е решен дизайнът на интериора. Седалките са в три редици, като първите две са с самостоятелни кресла, а третата е обща. Таблото е почти плоско, а отворите за вентилация, подобно на последните модели на Audi и Volkswagen, са визуално обединени с хоризонтални елементи. По средата на таблото има голям екран за мултимедията. Наклоненият кожух на централния тунел е повдигнат, като при моделите на Porsche. Върху него са монтирани селекторите за избор на режимите на движение и на задвижването и блокът на управляване на климатика. Задвижването на Mitsubishi Engelberg Tourer става от хибриден агрегат, съставен от 2,4 литров бензинов агрегат, работещ по цикъла на Atkinson, и два електромотора, познат от сегашното поколение на Outlander. При напълно заредена акумулаторна батерия концептът може да измени 70 км само с електричество, а общата автономия е 700 км. Заедно с Engelberg Tourer Mitsubishi представи и иновативната система Dendo Drive House. Това е комплекс от слънчеви батерии и буферен акумулатор, позволяваща зареждане на батериите на хибрида или захранване на битова сграда с електричество.